Здравейте отново. Съжаляваме за лекичко забавяне, затова нека по-бързо започнем с тази интересна презентация, макар и на малко нетрадиционна тема, а именно как да сме по-независими от енергията за веществата. Аплодисменти за Марин. Здравейте. Казвам се Марин Ташков, работя в SiteGround като DevOps. От общо взето 11 години съм там. Гася пожари, пиша код и... Да, много е яко. Така, в обща линия интересувам се от нови технологии доста и в свободното си време страшно много обичам да отида на някое тихо и спокойно място след тежък работен ден. Знаете как е, искате да отидете и да е пълна тишина. И именно това нещо, ме накара да си купя една къща в гората, без ток, без вода, без абсолютно никакви удобства. И затова съм и тук днес да ви разкажа как може да си върнете тези удобства, да се здобиете с тях обратно и то не на много висока цена и да можете да водите абсолютно пълноценен живот, който водите в нормалното си ежедневие, свикнали сте с всичките си удобства, само че се намирате в гората, в нищото или сте в кемпер, т.е. това нещо е приложимо и за други неща. Така, да преминем направо какво означава това извън мрежата. Аз общо взето май прескочих първото какво означава. Защо искаме да го направим? За мен поне ми дава страшна свобода и независимост. И това страшно много ме радва, доставя ми лично удоволствие. Сега всеки може да има собствените си виждания за това нещо. Какви са необходимите компоненти? Това е за какво ще ви говорим малко по-нататък. Какви са необходимите компоненти, за да можем да си осигурим тази електрическа енергия и тази независимост? Какво трябва да имаме предвид при дизайна на подобна система? На каква цена може да се случи това? И ще ви разкажа какво ми струваше на мен и какъв е моят опит от това нещо и какво да имате предвид, когато правите такива неща. Автоматизация и мониторинг, това е всъщност там, където ще наблегна най-много, за съжаление няма да мога да ви покажа демото. Там, където ми е демото, там, където ми е къщата, се оказа, че 4G-то е мъртво в момента от 48 часа насам. Но ще мога да ви покажа малко други интересни неща. Най-важното нещо при автоматизация, най-важното нещо за такъв вид система е да можем да се възползваме от нейния пълен капацитет. В противен случай вхвърляме пари, от които не можем да си възвърнем, които не можем да оползотворим изцяло. И повечето хора не са наясно с възможностите на такъв тип системи. Да не говорим, че имам лошия опит с блъсъци с някои хора в фирми в България, които също не са наясно, които продават такива системи, изграждат такива системи, също не са наясно. Това е друга тема. Безопасност. Мерките за безопасност, която трябва да вземем предвид при компонентите и най-вече при батериите, ще ви разкажа подробно за това нещо и да, това е страшно важен елемент. Какво означава да сме извън мрежата? Означава изграждане на система за производство и съхранение на електроенергия. Това е да можем да си осигурим цялата електрическа енергия, която ни е нужна, за да функционира едно домакинство, за едно денонощие, избягвайки електропреносната мрежа, т.е. ние ефективно нямаме нужда от нея. Това включва изграждане на производствена мощност от фотоволтични панели, вятърни генератори или други алтернативни начини за производство на електроенергия. Съхранението на произведената електроенергия в батерия е много важно. Ако искате да постигнете пълна автономност на системата, батериите са задължителен компонент. Няма как, нощем ясно, няма ток, няма слънце, няма светлина, няма какво да произвеждате. Ветрогенераторите не са толкова сигурен източник на енергия. Днес има вятър, утре може да е тихо времето. Ако имате връзка към електроразпределителното дружество, също не са излишен елемент батериите. Това може да ви даде много повече свобода, отколкото предполагате. Може да имате връзка, да имате тази сигурност, че имате връзката от ЕРП-то и когато решите, можете да преключите към нормално захранване, но в 99% от случаите няма да имате тази нужда, съответно няма да имате сметки и така нататък. Още сега искам да ви кажа, че само с фотоволтаични панели или вятърен генератор или комбинация от двете или някакъв вид друг хибридни системи за производство на електричество няма да можете да захранвате ефект. Т.е. вие ще можете да направите
ефективна система, която да захранва вашата къща с електричество, но ако искате и да се отоплявате на електричество, това нещо ще ви струва много повече пари, отколкото е финансово целесъобразно за вас да изградите. Не, че не може, може. Държа да отбележа, може. Така. Информация за състоянието на системата и интерфейс за управление и мониторинг. По този начин ще може и вие и вашето семейство да се възползвате максимално. Ясно е, че не всички са технически грамотни, особено вашите деца, вашата жена, може би не са, или съпруг. Не са и като цяло не искате да се занимавате с това нещо постоянно. Искате да го оставите и то просто да работи. Затова са ви нужни тези автоматизации. И мониторинг най-вече, за да знаете какво е състоянието на батерията. За да не изпадате в ситуация, мога ли да си пусна печката, мога ли да готвя едновременно с това, да гладя и така нататък. Имате малко дисплейче, в което ви показва какво е състоянието в момента на вашата система и продължавате напред. Така, защо искаме да го направим? Това също... Това също споменах отчасти. За мен най-важното нещо това е независимостта. Не получавате сметки, не сте обвързани с ЕРП дружествата, не ни интересува цената на тока, дали утре ще скочи, дали утре ще падне, няма никакво значение. Без ненужни прекъсвания, не знам колко от вас, дали в София, като живеете, включително се случват някакви аварии, които са някакви безумни по няколко дни, особено в зимния сезон, е страшно неприятно. Лоши нива на напрежението, нали, това в София го няма, но извън София да го има, е доста сериозен проблем. Лоши нива на напрежението, което може да ви повлияе страшно зле на електроуреди и така нататък. Тези неща ги елиминирате по този начин напълно. Всичко зависи от вас, всичко зависи от това как сте си направили системата, как сте оптимизирали, как тя работи. Не на последно място, т.е. на второ място, извинявам се, нямате друг избор. Това е мой конкретен случай, аз нямах друг избор. Най-близкото електрозахранване е на 3 км. Изграждането в България е някаква страхотна бумащина, дори не ми се отварят тема за какво става въпрос. Докато чакам да го изградят, по-скоро ще съм се пенсионирал, децата ми вече ще работят и те ще се чуват, ще има ли ток на това място или няма да има ток. Така че напълно безпредметен да очаквате държавата да направи нещо за вас. Аз съм се опитвал за моя проект сам да го предвижда този въпрос. Страшно тежко е, страшно трудно е, страшна бумащина е, изключително много изисквания. ЕРП-тата могат да ви отрежат на 4 места, да кажат не, няма да го направим това за вас. Което ви остава с вързани ръце. Не можете от тук нищо повече да направите, за съжаление, за дънена улица. За екологично чисто производство на електроенергия, тук няма какво да ви убеждавам, да ви обяснявам, всички знаем, че пъти по който вървим е sustainable future, както обичат да се изразяват доста хора в момента. В общи линии замърсяването е световен проблем и доведението на електроенергия, изгаряйки фосилни горива, е ясно, че за всички ни е ясно, че не е особено чист процес. Така, по-евтино в дългосрочен план. Сега тук много зависи какво искате да постигнете от вашата система. Ако искате просто да произвеждате и да продавате на ЕРП-тата, да, възможно. Ако искате за домашни нужди да ползвате и да продавате пак на ЕРП-тата горницата, която произвеждате в повече, също е възможно. Ако, пак казвам, тук отваряме една голяма скоба, има много механизми, по които специално в България дружествата могат да ви отрежат от това нещо да се случи, да може да им продавате електроенергия. За съжаление, у нас е така. У нас е по-добре да направите система за собствените си нужди, отколкото да продавате, особено вече, нали, преди 5-10 години не беше точно така въпроса. В Европа, в Съединените щати, естествено, това е доста целесъобразен проект като цяло, да може да се, самозахранвате. Необходими компоненти. Какво ще ви е необходимо, за да изградите такава система? Фотоволтични панели. На първо място. Това е което аз съм направил. Има различни варианти, ветрогенератори, моето място не е ветровито. Мога да ви говоря за това също много време, но ще наблегнем повече на софтуерната част и на това как да оптимизирате и управлявате системата си. Но накратко да ви разкажа. Фотоволтичните панели има няколко вида, поликристални и монокристални. Това са двата варианта. Поликристалните, както говори самото име, не са изградени от един кристал, а докато монокристалните изкуствено се отглежда, така да кажа, един кристал, от който се режат слайсове и от него се произвежда фотоволтичния панел.
При тези панели има някои нови технологии, като пърк технологията, която позволява улавянето на повече светлина, съответно са по-ефективни. При нормалните поликристални панели средната ефективност е от порядъка на 15-16%. Да ви обясня какво означават тези проценти първо обаче. Ако на един квадратен метър площ слънцето отдава 1000 вата, а вашата ефективност на панела ви е 18%, то вие от тези 1000 вата може да усвоите 180 вата. Един стандартен панел се съзмери, един квадратен метър е 67 метър на 1,67 метър е размера му, което означава, че при 18% ефективност вие може да произведете 300 вата приблизително от този панел. Това е просто сметка и това са фактически коефициентите на полезно действие в тези проценти на тези фотоволтични панели. При поликристалните 15-16%, при монокристалните, които са по-скъпи заради процеса на изграждане на кристала, ефективността е по-голяма, 17-18%. С течение на годините, последните години се наблюдава тенденция, цените са почти еднакви. За момента разликата е около 10% между поликристалните спрямо монокристалните са малко по-скъпички. Но си заслужава определено заради новите технологии, които се вграждат само единствено в монокристалните, като пърк, която позволява по-добро улавяне на светлината, което качва горе-долу 1% от общата производителност, т.е. имат 18-19% ефективни панели. При перовските това е нова технология с страшно бурно развитие последните няколко години и потенциал за ниски цени при производството. Там може да се достигне производителност от 22,4% и не говоря за лабораторни тестове. Не говоря и за това, което се използва в Международната космическа станция, където имам 45% ефективни панели. Това не може да си го позволим. За съжаление, при перовските цената все още е доста скъпа и също са нефинансово обосновани, поне за нашите ширини. Следващото е компонент, който ви трябва е зареден контролер за фотоволтаичните панели. Тук се делят на два типа, PWM и MPT. PWM означава Pulse Width Modulation, което означава, че ако имате един 300 ватов панел, който номиналното му напрежение е 30 волта, приблизително, сега даваме тук някакви груби цифри, това означава, че за 300 вата имате 10 ампера ток. Когато системата с, т.е. батерията, която трябва да зарите на 24 волта, например, PWM ще отреже излишния волтаж, излишното напрежение ще запази силата на тока, но тук получавате 240 вата вече, защото сте го свалили от 30 на 24 по абсолютно неефективен начин. Това нещо ви дава 20% загуби още от този момент, още от момента на усвояването на тока след панелите. При MPPT-то е съвсем друго нещо. MPPT означава Maximum PowerPoint Tracking, което означава, че вашия контролер следи постоянно какво е напрежението в панела и какъв е токът от него и съответно той знае с каква батерия сте и какво трябва да й предаде. При него имаме същия сетъп, да кажем, че имате отново 300 ватов панел, 30 волта, 10 ампера, 24 волтов акумулатор. MPT контролера ще конвертира излишното напрежение и ще увеличи силата на тока. Загубите при това нещо са минимални, 1-2%, така че няма вече такива загуби. Проблем с MPT-то спрямо PWM е, че струва с около 60-70% отгоре върху цената на PWM. Но абсолютно си заслужава, особено за големи инсталации, въобще няма две мнения по въпроса. Акумулаторна батерия. Така. Идваме до любимите оловно-киселинни батерии. Всички са запознати как работят технологии на 50-60 години. Не съм много сигурен. Крайно малък брой цикли. Крайно ограничени в това колко може да ги разреждате. Ако разредите един акумулатор, примерно вашия за колата, да кажем, че не е точно така направен, но е по принцип на действие същия като оловно-киселините, които се използват за фотоволтични централи. Ако го разреждате до 40% от неговия капацитет, животът на него като брой цикли, брой пъти колко може да употребите енергията от него, може да варира между 1500 и 2000. Това са качествените оловно-киселинни акумулатори, които се предлагат. Проблемът е, ако ползвате повече, т.е. повече от тези 40%, не ползвате само първите 40% от зарядна батерия, иска да ползвате 60-80. Пропорционално надолу ви спадат броят цикли, като при 80% разряд на батерията имате по-малко от 500 цикъла с тази оловно-киселинна батерия. Т.е. съкращавате и живота страшно много. Цените са им ниски, но заради броя цикли и заради това как вие ще ги използвате, може да загубите страшно много от тях. Литиево-ионни. Технологията тук не е нова,
не е много стара обаче. Броят цикли при тях и след бурното развитие при Тесла, което не знам дали сте запознати какво се случва там, с новите химични, с новите химии, които влагат в тях, с силикон, са страшно ефективни и предлагат страшно голям брой цикли. Говориме вече за от порядъка на до 5000 цикъла, 6000 цикъла на батерия, като това отваряме една малка скоба, а е само и единствено, ако има правилен BMS, вързан към тях, Battery Management System, ще говорим малко по-късно за това, който да управлява правилно батерията. Другото нещо важно при литиево-ионните батерии, те са изключително температурно зависими. Както батерията във вашия телефон, ако го оставите в фризера и го извадите и се опитате да го включите да се зарежда, няма да се случи. Всяка батерия в вашите смартфони има малък BMS, който се грижи за нея. Ако температурата е по-малка от 0 градуса, няма да позволи да я зареждате в никакъв случай. Или ще я зарежда с много малък ток. Това нещо цялото се прави, защото електролита в литиево-ионната батерия е течен. А в момента, в който се опитате да я заредите и вътре има кристали, ще разрушите цялата структура на батерията. При следващо зареждане или разреждане, много зависи според типа батерия, може да си докарате пожар, експлозия и хубави такива неща. Така. За съжаление, литиево-ионните батерии са все още скъпи, изключая тези, които са на Тесла, но при тях секонд-хенд маркетът е доста отворен. Тоест, аз ползвам секонд-хенд батерии, купени от Тесла. Те се официално не продават, от катастрофирал автомобил са извадени. И цената е доста приемлива. Взел съм ги на цена, която е равна на това, което бих дал за уловно-киселинни батерии. Което е повече от достатъчно за мен. При положение, че колата е била на 3 години, дори и всеки ден да е разрежда на батерията, т.е. всеки ден да е имала пълен цикъл от 0 до 100, то това означава, че на нея пак си останали 4000 цикъла. Т.е. все още е в началото на живота си. Другото нещо, което е много важно да отбележа за литиево-ионните батерии, един цикъл при тях не е когато я разредите от 100 до 50%. Един цикъл е на следващия ден я заредите още веднъж от 100 до 50%. Това е един цикъл. Един цикъл при литиево-ионните е пълно разреждан от 0 до 100, за разлика от уловно-киселинните. Същото въжи и за литиево-желязно-фосфатните, за които след малко ще говорим. Така, температурните зависимости и за BMS ще говорим малко по-късно. За литиево-желязно-фосфатните имат по-малък брой цикли спрямо литиево-ионните, по-скъпи са малко, но могат да отдават доста повече ток за единица време, което в някои случаи в фотоволтичните системи не е окей, т.е. нямате нужда от това нещо, имате нужда, ако ги ползвате в кола, някакъв електрически скейтборд или електрическа тротинетка, тогава имате нужда от такива високи нива на ток, който могат да дадат. Но съм ги споменавам само защото second hand маркета за тях е доста добър и на доста прилични цени. Инвертор. Според вашите нужди вие си избирате 1, 2, 3, 5 кВт, 10 кВт, в зависимост от това какво имате в къщата и какво искате да захраните като цяло. Това е за да постигнете напрежение от батерията, да вдигнете напрежението до 230 В или до 120 В, ако живеете в щатите, за да захраните електроуредите си. Задължително търси с пълна синусоида, няма нужда да обяснявам защо. Модулираната няма да ви свърши работа, няма да ви хареса и ефективността, с която работи. В момента има инвертори, които са с ефективност от 95+%, така че това е доста хубави устройства и са на доста прилични цени. 3-в-1 устройства. Това, което съчетава инвертор, контролер и зарядно устройство. Аз лично ползвам такова устройство. Инвертора не е най-добрия, да кажем. 93% мисля, че му е коефициент на полезно действие, но пък за сметка на това имате само едно устройство се грижи за всичко. Предлага се и софтуер, който, с който да управлявате тези устройства. Друго предимство на 3-в-1 устройството е, че ви дава възможност, ако чрезвичайно сте изпуснали и батерията ви е паднала прекалено много, имате възможност да включите генератор към него, да включите мрежата, когато искате да работите извън мрежата, когато искате да работите в мрежата, да отдавате към нея.
т.е. доста повече свобода ви остава. Това е нещо, което искате като цяло. Другото са много устройства, които трябва да се чудите какво да ги правите. И общо взето мониторинг на три устройства е далеч по-труден, отколкото мониторинг на едно устройство. И управление съответно. Дизайн на системата. Проучване. Проучването е много важен елемент. Трябва да проучите подходящо място, дали имате където да изградите системата. Ясно е, че за фотоволтична инсталация ви трябва много слънце. За нашите географски ширини, като цяло за северното полукълбо, е юг. Юг, юго-исток може да си позволите, юго-запад може да си позволите. Съответно, вашата система ще бъде с тенденция или с сутрешно по-голямо зареждане, или с следобедно по-голямо зареждане. Аз лично съм избрал с следобедното, като тогава е по-голямото натоварване, което имам в къщата. Това вече е въпрос на личен избор, но като цяло това. Това нещо се прави в момента на проучване. Трябва да ги знаете тези неща предварително и по възможност, ако можете да намерите място, където да сложите вашите панели, удобно за чистене на сняг. Все пак България вали сняг, за други ширини няма да обясняваме. Калкулация на консуматорите. Това трябва да го направите според това какви са ви нуждите. Взимате в мястото, където ще го правите, дали е кемпер, взимате и мерите или преглеждате какво пише на етикетчетата, колко е консумацията на хладилника, колко е консумацията на микроволновата, на печката и така нататък, на осветлението. Хубаво да си сложите една горница от 20%, защото винаги забравяте нещо. И пресмятате колко време ги ползвате всеки един от тези уреди, колко време се ползва. Тази консумация ще ни трябва след малко. Тук е момента да спомена, че ако искате, да, това е за отоплението отново, можете да го правите. Ще ви дам личния пример с моята система. Сега тези месеци, септември, октомври и ноември, бяха страшно слънчеви и аз лично съм се отоплявал на ток, въпреки че системата ми не е предвидена да го прави това нещо. Първото нещо, което е, има излишък от ток. В слънчево време имате страхотен излишък от ток, можете да го ползвате. Вечерно време, според размера на батерията, може да оставите една-две печки, включени денонощно. Но това е за тези месеци. За януари, февруари трябва да разширите страшно много системата, да разширите капацитета на батериите си, което батериите са най-скъпото перо от това нещо. И става финансово неизгодно. Следващ параметър е автономната работа на системата. Колко дни искате при лошо време да работи тази система автономно? В общия случай, това са дни, в които има мъгла, панелите са ви покрити с сняг и така нататък. Не можете да ги изчистите, мързиви да ги изчистите. Случвало ми се. Обикновено се поставят в калкулацията между 3 и 7 дни време на автономност на системата, което е в повечето случаи е напълно достатъчно за пълна автономия целогодишно. Тоест, вие нямате нужда от по-голяма автономия. Всичко друго влизате в един преразход. С тези параметри вече можем да изчислим количеството енергия, което ни трябва за дните. Тоест, имаме калкулация на консумацията по броя дни, които искаме да сме автономни, можем да определим размера на батерията. Избор на напрежение. Сега. Стандартните нива на напрежение 12, 24, 48 волта. Колкото по-високо напрежение използвате, толкова по-малко са ви загубите при инвертора. Съгласете се да увеличите напрежението от 12 на 240 волта, е трудоемка задача. Ако искате да го увеличите от 48 на 240, не чак толкова. С определянето на напрежението на вашата система, това трябва да бъде съобразено с всички компоненти, които ще вземете, с връзването на панелите, които ще ползвате, как трябва да бъдат извързани, с контролера, който ще ги управлява, трифено устройството в желания случай, така да го кажа. Трябва да бъдат съобразени тези неща с какво напрежение искате да работите. След като сме избрали напрежението на батерията, вече можем да изчислим и капацитета й. Ако сме изчислили, че ни трябва 20 кВт часа
за да имаме 5 дни автономност. Тоест, установили сме, че 4 кВт ни е среднодневната консумация. Това включва зарядни телевизори, осветление, печки, според часовете, които работят, перални и така нататък. Аз за себе си лично съм изчислил, че е горе-долу толкова. С 20% горница, разбира се. Той трябва 20 кВт. 20 кВт часа. При система 48 В, това означава, че батериите ни трябва да бъдат 417 амперови. Тоест 417 ампер часа трябва да има в тях. Тук вече се разделя според това какви масиви направите от батериите, за да получите тази мощност в тях. Фотоволтаични панели. Така, след като сме определили капацитета на батерия, следва да изберем и колко панела ни трябва да са ни нужни. Тук съм срещнал различни изчисления за това колко панела ви трябват. Това, до което аз съм стигнал като извод, защото не всичките са се оказали верни за мене, е, че трябва да вземете най-късия ден. Това е в 22 декември по нашите ширини. И колко пълноценна работа имате от батериите. Тоест, трябва да можете за един ден да ги заредите от 0 до 100%. Това е 22 декември. 22 декември светлата част на деня е повече от 6 часа, но ефективната работа на панелите е приблизително 6 часа. Което означава, че имаме 6 часа, за 6 часа ние трябва да направим около 20-20 няколко киловата, за да заредим напълно батерията. Това означава, че ни трябва арей от панели, който да е 3,7 кВт приблизително, 3,6 кВт приблизително. От тук вече знаете колко панела ви трябват. Остава съвместимост на компонентите. Както ви казах, след като сте избрали напрежение, размера на батерията, знаете си броя на панелите, остава ви избора на 3-в-1 устройство. Трябва да е съобразено с това на какъв волтаж ще работите, дали може да понесе енергията, която вашите панели ще произвеждат, да може да я усвои, да зарежда с такъв ток акумулаторите ви. И общо взето е това, което ви трябва тук. Избор на наклон, на подходящ наклон и ориентация. Подходящия наклон за ориентацията е ясно, юг ви трябва, чист юг най-добре. Ако искате да им пипате посоката два пъти в годината, да ги сваляте и да ги вдигате. Ние се намираме на 42 градуса ширина, което означава, че панелът ни за целогодишна работа трябва да е 42 градуса спрямо хоризонта вдигнат. Това означава, че ние няма да имаме нужда да го регулираме в годината. Лятото ще произвежда една идея по-малко, зимата ще произвежда една идея по-малко от това да е с оптимален наклон, но загубите ви са в рамките. Загубите при този наклон без смяна на позицията на панела са ви минимални. Говоря от порядъка на 5-10% спрямо това да ги местите. Отварям една малка скоба. Интересувал съм се от това да се направят панелите да следят слънцето. Първо, на покрив не е удачно да го правите това нещо, по ред причини. На земята отнема място. Много важно нещо за панелите е, че ако имате сянка върху един панел и те са вързани в стрингове по три, и трите ви панела дегрейдват. Тоест, перформанса от трите, ако на първия сянка 40% от панела, и на трите перформанса пада 40%. Защото са вързани в серия. Така че инсталациите на земя са следене на слънцето, да, окей, ако имате празно място, на което няма сянка, на което може да го отделите за нищо друго, да не се ползва за нищо друго, можете да направите такава инсталация. Има направени малки контролерчета върху ESP32, които могат да гонят слънцето сутрин като излезне, вечер докато залезе, точно като слънчоглете. Така че и това е. Мерки за безопасност, да не забравим. Мерките за безопасност, напрежението на батерията е постоянно, от панелите също. Аз лично имах лош опит, направих, изключих всичко, изключих всички предпазители, реших, че всичко е окей, но забравих, че слънцето грее и панелите си дават ток. Направих си една хубава волтова дъга, за щастие никой не пострада, но трябва страшно много да се внимава с тези неща, токът е постоянен и бие много лошо, много по-лошо, отколкото променливия. Силно ви препоръчвам да си вземете електротехник, който е работил с постоянно токови инсталации, за да не ви се налага да правите такива неща като мене. Така,
Ще избързаме малко, защото виждам, че сме много зле с времето. На каква цена? Така, пари според компонентите. Сами или фирма за изпълнение? Ами компонентите. Силно препоръчвам да не взимате на Voltronic неща. На Victron Energy неща. Страшно са скъпи, страшно са ефективни, много са хубави, много са прекрасни, но за 10% по-малко перформанс ще може да си вземете австралийски, китайски и какви ли не други компоненти. Включително и панелите. Китайците са страшно напред с панелите последните години, така че можете спокойно да прескочите големите компании в това отношение. Sun Systems с щатска компания, която произвежда панели с 24% КПД. Не знам по каква технология, там всичко е страшна тайна. Струват 4, колкото 4 нормални панела, на QCell примерно. Аз ползвам на QCell панели, които са по 305 вата за 1,67 м. Същия панел може да произвежда 400 вата почти, 390 или 385 на Sun Systems, но цената му е четворна. Всички могат да смятаме, абсолютно безпредметно е това нещо. Ако не имате липса на покрив, окей, добре. Или трябва да условите на кемпер, имате място само за две панелчета, окей, може да налеете пари за това нещо. Сами или с фирма, значи в България сами, от това ви казвам, няма какво да се лъжиме. Фирмите, първо, че са страшно некомпетентни, аз това не е моята област на работа, аз пиша код, както се казва. Но да се сблъскаш с некомпетентност в тяхната област и ти да знаеш повече от тях е малко тъпо, много несериозно. Опитват се да ви продадат това, което те имат и това, което те работят. Това е, да, обичайна практика. Време, дизайн, покупка, доставка, монтаж и майстори. Те всички неща, аз съм направил грешката всичките сам да си ги свърша. Вземете си специалист, особено за електрическата част, да не ви бие тока. Пак казвам, много е страшно. Да си дойде на думата, че с времето започна страшно много да свършва. Автоматизация и мониторинг. Това е основното нещо, което прави вашата система ефективна. Да може да я използвате пълноценно. Без това нещо, дефолтно, 3-1 устройствата идват с някакви параметри зададени, може да ги промените, да кажем, че ще ги донагласите до някаква степен, но пак няма да работят на 100%. Имате нужда понякога, включително от лайв туикове, т.е. в реално време да променяте някои настройки по вашето устройство, за да може да оптимизирате до там, докъде искате да заредите батерията си. Типове на поведение на вашата система можете да направите така, че знаете, че примерно в събота или в неделя ползвате повече електричество. Можете да направите така, че да си овърчаржнете батерията, за да имате по-голям капацитет. Това са неща, които може да ги автоматизирате страшно много. Ще ви покажа няколко софтуера с отворен код, които работят страшно добре. Тествал съм някои от тях. Много се извинявам, няма интернет в Нови Искър, щях да ви покажа демо. И съответно нямам 4G на вилата. Щях да ви покажа много хубаво демо, как точно се случват нещата. Така, първото нещо. Не съм го открил аз, но всъщност аз го видях преди да прочета за това момче. Има бъг във фърмуера на доста 3-1 устройството, което е страшна тъпотия. Това са имената, включително, значи, Voltronic Expert е австралийска фирма, ако не ме лъже паметта, които китайците правят knock-offs на техния хардуер. Едно към едно. Еднакво добри са. Аз ползвам китайско устройство, отварял съм го, за да видя какво се случва вътре. Добре е направено, по мое мнение, естествено. Но фърмуера, който ползват, е този, който идва от Expert, т.е. те си го копират от тях. В какво се изразява този бък? Говорил съм по телефона, между другото, когато купих устройството с хората, които ми го продадоха за този проблем. Те са говорили с производителя, никакъв шанс, никакъв отговор от производителя, обяснявал съм многократно. Какво се случва всъщност? Когато 3-1 устройството зарежда, ако наличният ток е по-малък от 1/5 от максималния, т.е. имате 20% от максимално зададената мощност, с която може да зарежда, която може да поеме вашето 3-1 устройство, т.е. вашия контролер. И съответно да прехвърли към вашите батерии. Устройството спира да зарежда за няколко минути,
И това съм го правил, съм скриншот и видеа, пращал съм ги и така нататък. Спира за няколко минути. Ако през това време имате консуматор, някакъв по-сериозен консуматор, пуснали сте си кана за топлена вода, тя си по 2 кВт, не знам дали знаете, но са страшно ефективни. Ако сте си пуснали през същия този период от време, от една минута, в който е прекъснал, имате голям консуматор, може да забравите за пълно зареждане на батерията. Фърмуера директно превключва в taper charge. Това е чарджане между максималния волтидж, т.е. когато това е... няма да ви обяснявам много. Това е голям проблем. Понеже ми пишеш, че имаме 10 минути, имам още 10 слайда. Така. Така. Три в едно устройство работят само с литиево-ионни устройства, само с уловно-киселинни батерии. Имат опция Other и трябва всичко самия си конфигурират. Не е много трудно. Знаете какъв е максималният заряд на вашата батерия. Моите батерии са, както казах, два модула на Tesla от по 24 волта, но те не са точно 24 волта. Номиналното напрежение на една литиево-ионна батерия, както във вашия телефон в повечето случаи, ако не е някаква оверчарджната, е 3,7 волта. Нейният диапазон на работа е между 3,3 волта и 4,2 волта. Това са 100% капацитет, който имате. Ако следвате под 3 волта дори, под 3,3 волта започва да става не добре за нея. Съкращавате живота. Ако заредите на 4,2%, отивате в другата крайност отново и съкращавате живота, плюс рискове от подпалване, експлозия. Така, за това трябва да знаете, 3,7 В е номинала, модулите, които аз използвам са по 6 такива стринга от по 3,7 В номинал, което прави 24 В, съответно аз имам два модула, 48 В. Това нещо, вашето устройство трябва да си го настроите така, че да работи между, в правилния диапазон на вашите батерии. Не е много сложно, уверявам ви. Може да се постигне в текущите три устройства, в текущите устройства. Оптимизация на граничните напрежения е това, което имам предвид, и Battery Management System. Сега, Battery Management System е това, което прави цялата магия. Без него вашите клетки може да се разбалансират и може да влезете в ситуация, в която едната ви клетка да е 4,25 В, другата ви клетка да е 4,15. Но де-факто, вие да виждате, че е 4,2 В и батерията ви е на 100%. Първо е опасно, много опасно. Второ, съкращава живота на батерията, на литиево-ионната батерия. Затова имате нужда от Battery Management System. Какво представлява това? Това е устройство, което следи напрежението във всяка една от клетките на вашата батерия и се грижи да я балансира. Тоест, всичките да са в едно напрежение. Другото, което е много важно. Battery Management System няма да ви позволи да оверчаржнете вашата батерия. Т.е. ще я пази в сейф граници, така че да не се подпалите. Без това нещо сте загубени при всички положения. Друго много важно нещо за оптимизацията на граничните напрежения при литиево-ионните батерии, ако ползвате 85-90% от нея, т.е. не я изтощавате до край, не я презареждате. Това нещо увеличава страшно много живота. Затова вашия телефон, ако го оставите на 100% цяла нощ да стои, батерията и се съкращава живота. BMS-ите във вашия телефон се грижат да не се случва. Къде по-добре, къде по-зле, това вече е въпрос на някой как го е написал. Така, минаваме на софтуерен софтуерен код, ще свърши времето. Така, SkyMax Demo е C програмче. Това представлява много приятно работи, някой много културно го е написал, на мен лично страшно много ми харесва. Можете да си говорите, всички тези три в едно устройство, забравих да ви кажа най-важното нещо, имат USB и сериен порт. Връзвате ги към някаква ваша машинка, според желанието там, според вашите желания може да ползвате Raspberry Pi, Arduino, ако искате някакъв истински, някаква истинска архитектура. Връзвате ги. Казвате в конфигурацията къде е, на кой порт е закачено и това са ви аргументи, с които може да го пускате. Това, само това нещо, ви дава пълна свобода. Получавате, чайте да видя дали някъде тук, не за съжаление, получавате един ред с информация, в който имате всичко. Текущото ви напрежение, текущите ви настройки, каква е консумацията ви, имате ли външен източник, на какви херци включително работи,
в какъв режим сте в момента, можете динамично да променяте някои показатели. Тук вече вашето въображение е границата. 5 минути. Home Assistant Integration. Това е страхотен проект. Това е ето този проект. Docker Voltronic Home Assistant, втория. Малко прескочих, извинявам се. Това е интеграцията му в Home Assistant. Ето как изглежда, може да получавате в реално време всичко, което се случва. Home Assistant, колко от вас са ползвали всъщност? Ако сте ползвали, да, страшно готино нещо. Поне на мен страшно много ми харесва. Пълна интеграция. С един поглед може да видите какво се случва. Аз лично имам закачено на стената малко дисплече, което стои отворено и мога да видя какво се случва. Може ли жена ми да глади, да пере и да простира едновременно? Не знам, но може да ползва тока, който има батерията едновременно. Това е друга графика, отново от Home Assistant, Grafana Integration. Няма какво да обяснявам, доста добре се случва. Пак ви казвам, това е снимка вместо демо, но... Така, това е друг отворен код, друг софтуер с отворен код за любителите на Python. Подобно нещо върши. Отново да, казвате кой е драйва, какво искате да правите, нали, който повече му харесва. Ето го реда, който търсих. Това е 230 В, 50 Hz. По памет ще ви кажа, че това е 322 В е входа на бъса. И тук вече, не мога да ви кажа по памет параметрите, въпросът е, че имате това, тази цялата информация имате. Включително може да настройвате оттам. Всичко може да променяте. Включително да избегнете бъга, за който говорих по-рано. Променяйки динамично, как се разрешава бъга, променяйки динамично максималната сила на тока, която може да приемате, да приемат вашите батерии, може да излезнете от тей парчача, когато вие решите. Когато видите, че това нещо не е окей. И страшно лесно се детектва. Можете да го автоматизирате напълно. Така, секунда само. Така, безопасност. BMS is a must. Това е нещо, което... Не знам колко сериозно да ви го кажа. Ако искате да правите такава система, включително с оловно-киселинни батерии, задължително ви трябва Battery Management System. Battery Management System е това, което ще се погрижи да не се подпалите, да не си изядете живота на батериите и да ги оползотворите максимално. Като им удължите живота. Като не. Друго нещо, съм си записал, но не съм го казал. Това, което планирам, но все още не съм инсталирал, е малък ESP модул, върху който, т.е. към който ще свържем едни полупроводници, тъй като литий-ионните батерии, както казах, са много капризни от към температура. Под 0 градуса не може да ги зареждате. Мястото, където съм, аз може да не отида 2 месеца, но системата стои включена. До толкова съм уверен в това как е настроено всичко, че не я спирам. Имам си хладилник, който работи денонощно там. Полупроводниковата защита за какво ми е? Тъй като се намира на последния етаж цялата система с цялата апаратура, температурата може, за един месец, ако не обитавам къщата и е декември-януари, може да падне под 0. Аз искам да имам механизъм, който да може да прекъсне връзката към батериите, за да не се опитам случайно да изгрее слънцето на следващия ден и да се опитам да се заради батериите, а на последващия ден да си подпаля къщата при следващия цикъл на батерията. Затова сега правим едно устройство, което е ESP-базирано, вързано с към него полупроводникова защита, която дефолтният стейт е, ако ни подавате напрежение, т.е. свичовете ни подават напрежение, дефолтният стейт е да е изключена, т.е. тя няма да пропусне нищо към батерията. Така се защитавате. Което е ефективно safety cut-off електронен шаутер на батерията ви. Приключихме с нещата. Ако имате някакви въпроси, с удоволствие ще отговоря. Слушам. Само в контекста на нещата е само, че в случая, нали, за всичките тези системи се ползват стандартни електролиди, които са на 220 В. Да. Това налага необходимостта от инвертор. Да. Аз лично съм попадал на почти над 70% от електролидите, които са необходими на домакинство, ги има в реализация 24 или 12 В. Не би ли било по-ефективно, ако
ако кажем, че може да се намерят всичките електроуреди на 12 волта, няма ли да е по-ефективно да се избегне инвертирането на напрежението? Сега, съгласен съм с това нещо. Да, по принцип инвертора ви яде няколко процента от производителността. Но, колко лесно се намират такива електроуреди? И второ, има ли ги наистина всички? Защото аз не съм сигурен, че има и отия на 12 волта. Има. Окей, добре, да кажем, че това... Окей, плозабъл сценарио е, може да се направи. Ще си спестите едни 5% от инвертора. Само това ли ще е само това е въпрос? Губиш при инвертиране първо от DC AC, okay. Инвертирането после имаш обратно преобразуване от AC към DC. Да. Така че 10-15 плюс. Нямам точни замервания. Имам комшия, който е на същото място, има подобна система с оловно-киселинни батерии, който е решил така въпроса. За да не му се налага да купува електроуреди, които са на 12 на 24 волта, той е направил следното нещо. Направил цялото осветление, цялата му система на 12 волта. Направил е цялото му осветление да работи на 12 волта, за всичко останало ползва инвертор. Съгласен съм, да, ще спести известно количество ще спести нещо, т.е. няма да има тези загуби. Но аз лично смятам, че е по-лесно да имате една система, за която да се грижите. Другото, което е, трябва да си направите, аз имам отделно табло за прав и за постоянен и за променлив ток. Пак не мисля, че е много удачно. Въпрос на личен избор е, аз лично съм избрал, че е по-лесният вариант да има всичко да ми е на 220-230 волта, отколкото да се занимавам. Няма да спеста толкова много. Аз не смятам, че са 10-15%. Мога да замеря и ще говорим пак по въпроса, разбира се. Ако има някакви други въпроси... За съжаление не остава време за повече въпроси. Добре. Така че ако искате да дискутирате отново с него, може да го направите зад тази зала след малко.